До миналата седмица нямаше почти никаква работа. Имахме 20 см сняг и минус 20 градуса, но ето през тази седмица ново включване. Почваме обработването на аспержите, както ви бях споменал преди време. Първият етап е, ето може да се види, разрохваме най-горната част на редовете. После идват междуредията и най-накрая ще ги заринем догоре, да може да има пръст отгоре върху самите корени, защото когато почнат да избиват аспержите, от тук земята трябва да е горе-долу ровка, да може да не е твърда като камък, защото когато изсъхне много, просто тази пръст няма пробиване. Едното, че ще помогне за аспержите по-лесно да избиват, защото когато пръстта е рохка, ето това са росните корени, както се казва на самите аспержи, може да видите. И ще е по-лесно за аспержи да избиват, когато пръстта е рохка и следователно за нас, когато ги режем, ще ни бъде по-лесно.